П. Сигурно всички знаете за предизвикателството следната колкото да. И на мен се падна също така. Бях предизвикан от Златимир Йовчев. Това предизвикателство има много критици. Може би аз съм един от тях, тъй като целта е да дариш, а не просто да покажеш някаква фиктивна подкрепа. Така. Ето дойде и моят ред. Номинирам Илия Янев, Веселин Филев и Димитър Милев. Променям правилата на играта. Освен това, вие трябва да си изберете кауза и да дарите пари на тази кауза, както направих аз. И накрая, който е гледал чаленджа на Патрик Стюарт, искам да му кажа да не прави като него. Жан Пикард може да е най-добрият капитан на междузвезден кораб, но определено не знае, че хубавото иска не се разрежда.